които уважиха това тържество, здравейте и добре дошли! Съхраняването на паметта за значими исторически събития и предаването на едните поколения е дело отговорно и важно. Историята е тази, чието факти можем да черпим вдъхновение, знания, уроци за паметни събития. На 12 април отбелязваме Международния ден на авиацията и космонавтиката, но изборът на тази дата не е случайен. Повечето от вас, особено тези, които са с побелели коси, помнят и знаят, че на 12 април 1961 година руският военен пилот Юрий Гагарин за първи път излита в космоса. Гагарин е първият човек по пътя на човечеството в овладяване на космоса. Да, Гагарин е пилотът, но зад неговия полет стои огромен труд на цяла плеяда от учени, инженери, изпитатели, хора, които са дали всичко от себе си, за да се случи този първи полет в космоса. Овладяването на космоса не е самотно занимание. То е колосален труд на хора, посветени на авиацията и космонавтиката. 10 април е още по-значим за нас българите, защото през 1979 година България стана шестата държава в света, изпратила свой представител в открития космос, нашият първи космонавт, роден в Ловеч, Георги Иванов, достатъчно добре познат и тук в Лесидрен. И българското участие не приключва с това. На 7 юни 1988 година от Байконур излита вторият ни космонавт Александър Александров. Той прекарва 9 дни и 20 часа в космоса, от тях 7 денонощия е на борда на орбиталната станция Мир. Не случайно Сдружение инженер Цветан Лазаров е избрало от днешния ден, 12 април, за откриване на постоянна изложба, посветена на историята на българската военна авиация от създаването й до наши дни тук в Лесидрен. Факт е, че днес в България имаме още един повод, свързан с авиацията. Тук пристигат нови самолети. Явно април е наистина месец на авиацията. Тук в Лесидрен жителите и гостите на селото ще могат да се запознават с историята на българската авиация, да видят отблизо реактивни военни самолети, охранявали въздушните граници на България десетки години. В такъв празничен ден, такъв повод ни е събрал. Е чудесно, че всички ние сме заедно. Тук бяха поканени много официални гости, но вероятно времето и ангажиментите днес са възпрепятствали някои от тях. Аз с удоволствие казвам добре дошъл на председателя на Общински съвет Угърчин, господин Тихомир Мирчев. Благодаря му, че е тук с нас заедно. Мисля си, че е много важно тук в този момент да чуем хора, които имат много специално отношение към днешния повод и към това прекрасно събитие, което от днес вече е част от Лесидрен. От възможността в Лесидрен да дойдат млади хора, да разгледат, да видят, да се запознаят или пък на по-възрастните да си припомнят какво е било. За мен е огромно удоволствие, че мога да дам думата на господин Иван Николов, организатор, вдъхновител и дарител, бивш военен пилот първи клас. Той има какво да сподели пред вас. Господин Николов. Здравейте и честит празник! Понеже се вълнувам, ще прочета нещо. Написал съм ти този поразени от наши германски изтребители и зенитни батареи. Загиват 256 вражески пилота, а 337 попадат в плен в Шумен. Българските ВВС дават свидни жертви. В неравен бой загиват 23 летци и са загубени 27 самолета. В резултат на така наречената символична война загиват 4208 граждани от бомбардировките, 4744 са ранени. Усъкатени са много деца от спуснати играчки бомби. Материалните щети са оценени на 24 милиарда лева. След Втората световна война в българската авиация настъпват нови реактивни самолети. Оборудвани са 12 летища с бетонни писти и арочни укрития. Към 10 ноември 1988 година наличната авиационна техника възлиза на 583 самолета. Това сме имали. Постигнато в България от 1949 до 1990 година в областта на авиацията е своеобразен апогей. Изградени са способности достатъчни за самостоятелна защита на суверенитета на държавата. По време на така наречения преход
По икономически и други причини военната авиация на България е наново подложена на съкращения и редуциране. Унищожена е скъпа авиационна техника, купена от вас. Действащите военни летища са сведени до 3. Наличната авиационна техника в момента по бройки и ресурс е недостатъчна. На 19 ноември 1990 г. България след 22-те страни подписали в Париж договор за обикновените въоръжени сили в Европа. По сила на неговите каузи, въоръжените сили не могат да притежават повече от 235 самолета, 44 бойни и 40 транспортни вертолета. В процес е придобиване на нов боен самолет F-16 Block 70 и модернизиране на летище Граф Игнатиево по западен образец. Във военно-въздушното училище постъпват нови летателни апарати за първоначално обучение. Надяваме се и летище Безмер да получи многоцелеви модерни самолети в бъдеще. Опит от съвременните войни около нас подсказва, че войските усилено трябва да се насищат с безпилотни, разузнавателни и ударни авиационни системи, а също така съвременни противовъздушни системи. Всичко това трябва да се случи с развитието на собствени индустриални възможности за поддържане, ремонт и производство на летателни апарати. Сдружение инженер Цветан Лазаров с скромните си възможности ще работи за популяризиране на авиацията като хоби и професия. Всички млади хора, които желаят да бъдат включени в периодични занимания с цел запознаване с магията, наречена авиация, тук ще могат да сглобяват макети на самолети, ще се провеждат занятия по аеродинамика и техника на пилотиране на съвременен авиационен симулатор, който ще го видите горе. Най-добрите амбициозни младежи ще бъдат привличани за поддръжка на наличната авиационна техника, която ще разположим в двора. Ако за 10 години ние успеем да изпратим 10 младежи в Висшето военно училище за лети, Уважаеми приятели, честта да пререже лентата и да открие музея ще има подполковник Иван Колев Иванов, преподавател във Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски. Благодаря за оказаната чест и доверие за откриването на авиационната изложба в село Лесидрен. Уважаеми господин кмете на село Лесидрен, уважаеми гости, честит празник на авиацията и космонавтиката. Нека тази изложба да разпалва искрата на авиационния дух в идните поколения и да поддържа огъня в памет на тези, които са загинали за българската военна авиация и за България, и за тези, които продължават да отдават енергията си за съхраняване на традициите на българската военна авиация. Честит празник още един път на всички жители на село Лесидрен и на цяла България. И казваме честито. Сега, уважаеми приятели, ви каним да бъдете гости, първите гости на открития музей. За нас ще бъде огромно удоволствие да го посетите и да се насладите на това, което толкова дружни усилия са успяли. А за всички, които остават отвън, нашата специална музикална програма, първо гостите ни... Айде.
Виж, джет! Интересни работи. Само че стой до делка. Да летеш до Дерека. Гледаме се. Добре. Да. Или после Крилете виж къде? Отпред на двигател. Не бе, двигател. Виждата вида отблизо, гордея с камене. Бяхме войници и курсанти едно време. Да, отива наред. Отиваме за полите, като излиза в периода. Да, ходех там и зареждах с горил да лета 1939. Тогава вършах се оплата и да се тържеството, да видя. Текста виждам. Чудока най-вече. Завърнах. Там приеха се на това. Много се убеждавам. Очевидил се да слуша на станцията на млада, не слушаш, ама сега слушаш. Много здраве. Това изглежда като болета. Това е болета. За война. Виж? За болета. За болета. Ела, виж? Това знаеш какво се казва? Това се казва противогаз. Това е нещо. Беше малко учеха да вземат правилни. Виждаш ли го? Почна да убита това, което е зад него.
видят като може да има честно канал за страни и вече по-нагас. Много хора, ние изтеглям помощта. И в това ядове, тук зад площа се събира гориво. И като тръгнеш да затваряш, то дава. Абе, гарячи вебата много. Ами, това имаше едно друго особено. Да.